Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили, скъпи приятели. Крум Крумов търси коментар за представянето на Луис Хамилтън. Според него в началото на сезон 25-та година темпото му било значително по-добро, след това съотборника му е започнал да го побеждава и накрая се стигна до 3 отпадания в Q1 и със сигурност не може причината за това да се търси само в непредвидимостта в управлението на автомобила. Така е, наистина всичко започна с много големи очаквания за Хамилтън, преминаването му в Ферари, първият тест в предварителната му подготовка за сезона, всичко останало наистина изглеждаше в една добра кондиция. След това в Китай успя да спечели и спринта и така изглеждаше, че нещата ще се развиват в една добра посока. След това обаче кризата се задълбочи. Абсолютно правилно е това наблюдение, че на края на сезона действително Хамилтън не изглеждаше, не приличаше на себе си и представянето му бе далеч от това, което може би потенциално можеше да бъде постигнато с този автомобил, който в крайна сметка Шарл Леклер направи с качвания на подиума и така нататък. Сега, първоначално резултатите в много отношения може би бяха свързани с това, че Ферари успяваха да настроят колата по-добре, по-ниско спрямо пистата, така и бе конструирана тя и вероятно тези резултати, които видяхме в Китай, в други състезания, бяха свързани с това. Но след това, когато дойде дисквалификацията в Шанхай и повдигането на автомобила, категорично характеристиките му се влошиха. Настройките, които те избираха, също не пасваха на Луис. Цялата методология на работа в един момент започна при него категорично да надава резултати. Не само комуникацията му с Рикардо Адами не бе достатъчно добра, но тези в някаква степен дълги обяснения, които той изпраща и до отбора, и до методологията за работа на екипа. Всички тези елементи подсказваха, че той съвършено не е доволен от начина, по който всичко се случва около него в Ферари. Сега дали това се промени за 26-та година е много интересна тема, защото каквато и да е колата, ако те продължават да не работят в една и съща посока или да нямат една и съща визия за това как се настроива автомобила, дори как трябва да участва в състезанията, дори колата да е доста по-добра, може би нещата пак няма да се получават. Много е трудно, наистина, специално за Хамилтън, при толкова много години работа в Мерцедес, преди това в Макларен, пак с Мерцедес, да започне да работи в една съвсем различна среда, с съвсем различни хора. Очевидно, за разлика, примерно, от предишни подобни гръмки трансфери, нали, преминаването на Алонсо в Ферари, след това преминаването на Фетел в Ферари, резултатите бяха доста по-добри, но може би натрупани опити при двамата, макар че Фетел бе работил толкова много години, преди това с Red Bull, преди това с BMW, не знам. Но нямаше чак до такава степен, вероятно, натрупвания при тях, в стила им на каране също, адаптацията към колата, каквито има при Хамилтън, за да може да се направи този паралел в представянето им. Интересно е как ще се развие връзката Хамилтън-Ферари. Започна много, много добре и действително в последните състезания според мен личеше в огромна степен, че не всичко е само в управлението на колата. Категорично те имаха проблеми в начина, по който работи целият отбор. И не знам дали това по някакъв начин тази зима може да се промени достатъчно бързо, за да има по-добър резултат. Защото, пак казвам, според мен проблема е и в, разбира се, самото управление, избора на стройки, но и във връзката, която има между Луис и отбора. Фредерик Васьор, примерно, му дава пълната си подкрепа, на думи в някаква степен и Джон Елкън, макар че Джон Елкън, знаете какво изказване направи в хода на сезона. И действително ще бъде много любопитно как точно Ферари ще работи, дори бих казал не само с Луис, но и с Шарл, защото Шарл вижда, че перспективите за успех вече започва да се изчерпва. Той толкова години работи в Ферари и не вижда ясната перспектива към спечелване на титлата. Не случайно Никола Тот от месеци в крайна сметка търси
проучва различните възможности за това как може да се развие кариерата на Шарл. Много интересен сезон предстои и действително в тази комуникация Луис Ферари, изобщо в тази връзка, според мен ще има любопитно развитие. Би трябвало след натрупани опит през 25-та година, толкова горчив опит, нещата да са по-добри още в самото начало на сезона, но пак много ще зависи от това какво е нивото на колата. Ако нивото на колата е добро и може да се извлече повече от нея, без ефект на прилепяне, което категорично не беше по вкуса на Луис, нещата могат да изглеждат по-добре. Но да видим и как са се променили тези вътрешни отношения, какво са взели предвид изобщо в Ферари от всичко това, което им написа Хамилтън като методология за работа на база на опита си в Мерцедес. Темата със сигурност ще остане отворена и благодаря за въпроса на Крум Крумов.